Дигни темпото, увеличи печалбите. Темпобет. Genčev, sada pogreška Ibanjeza, prigoda za Ludogorec, ubacivanje i velika 100%-na upute. Stojanov, ubačaj Stojanova i pogodak. Ubačaj Stojanova i pogodak. 1-0, vode gosti. Ne djeluje dobro, da vidimo. Ušao je Гаргоров. Голобой, сега обаче е възможност за Гаргоров. Дали ще стреля? Защото му бе блокиран. Продължава Гаргоров да се бори в лига. Тимът никога не е отпадал през юли от Европа. Тук обаче идва изремителния гол. За съжаление, Анте Рукавина пропусна добра възможност. Дойде изравняването. Възможност там за българския тим. 2-1. Пак след центриране отдясно отбраната на Динамо не се ориентира. Рукавина, атаката обаче ще продължи. Бадел! Това бе опасно. Центриране в наказателното поле. Удар с глава. Вече има и струва ми се един жълт картон. Точно така на бразилеца. Но закъсня с падането. И подаването му успя обаче да отнеме тази топка. Бадел, напрежение там. Рукавина. 2-2. И попадението на Анте Рукавина. Самир. Той сега подава в наказателното поле. За малко да се стигне до автогол. Никой от неговите футболисти, съотборници не успя да засече. Отново той. Сега сменя посоката. Меко подаване. Какво разочарование! Това е наистина невероятно. Не могат да повярват. И в двата матча голове в добавеното време. И 8-та минута отчитат колегите, че пада този гол. Определено ще имат